През следващите дни над страната и главно над Южна България ще преминава средиземноморски циклон. С него тази нощ започва нахлуване на студен въздух. Температурите ще падат, като максималните няма да надвишават 3 градуса. Минималните ще бъдат около 6-7 градуса под нулата. През следващите 2 дни се очакват валежи от сняг, макар и не толкова значителни. Ще се образува около 10 см снежна покривка, прогнозира Спас Александров. Ще има условия за виелици и навявания. Студеното време ще се задържи около 10 дни. От Агенция Пътна инфраструктура предупредиха шофьорите да бъдат внимателни и да тръгват на път с автомобили, подготвени за зимни условия, за да не се стига до инциденти. При необходимост е възможно да се спира движението за извършване на снегопочистване и превантивна обработка на пътните участъци, за да се избегне възникването на пътни инциденти. Областните пътни управления и снегопочистващите фирми работят на 24-часов режим и са в готовност за поддържане на републиканската пътна мрежа, уточняват от АПИ. Всички граждани и транспортни фирми могат да получават информация за актуалната пътна обстановка от интернет страницата на АПИ, която виждате изписана на екрана и на телефон 0700 130 20.